Как реши да участваш в X Factor? Ами, това беше много комплексно решение и дълго време се чудех дали да го правя или дали да не се присъединявам към това телевизионно предаване. Принципно бях човек, който свирише на улицата, не съм вярвал, че бих могъл да направя нещо в някакъв такъв формат, но за сметка на това престраших се, въпреки че съм много вижлив човек, много ме е срам. Но въпреки това се престраших и исках да излеза на голямата сцена и да пея пред тези хора и не знам, събрах кораж и реших да участвам в предаването. А какво правиш през свободното си време? И свободно време в момента почти нямаме, иначе, за жалост да, иначе се занимавам с фотография, занимавам се с изящно изкуство и дизайн и карам скейт. В смисъл, това са ми, до там са ограничили хобитите в момента. Какви са плановете ти за бъдеще? За бъдеще, надявам се след приключването на формата да мога да продължа да се занимавам с музика към някой лейбъл, било то Monte Music или Virginia или който и да е там. И да продължа да се занимавам с музика, просто да издам авторски парчета, още имам много, които съм направил и да, бих искал да ги видя как се реализират. А смяташ ли да издадеш свой собствен албум? Да, със сигурност. Би ли станал учител по музика? Защо не? Да, всъщност беше много забавно да преди малко да обяснявам на децата как се държи китарата, как се свири и така нататък. И беше много хубаво. Принципно майка ми и баща ми са били учители, така че имаме в жилката в семейството въпрос на учители. Да. А какъв ученик беше преди? Ами, много послушен ученик в интерес на истината, макар че в последствие вече му подхвана бунтарския дух и така нататък и малко по-пънкария. Но в училище бях много послушен ученик и макар че в моменти е имало, когато не съм бил най-добрият ученик, завърших с пълно отличие гимназията и винаги, колкото и да не ми се учил, намирах мотивацията да седна, да се науча нещата, защото исках да уча в чужбина тогава. Кой беше любимият ти предмет? Ами, освен музика и изобразително изкуство, с които се занимавам, много харесвах историята, много ми беше интересно да науча българската история, да разбера какво се случило. Има много интересни неща от българската история, които трябва да се знаят според мен и всеки трябва да ги знае, защото са важно за това, които сме. А какво се случва зад кулисите на X Factor? Много се смеем и много се забавляваме, макар че в моменти има, когато много плачем и много ни е тегаво, защото има моменти, в които в четвъртък, например, когато ми бяха елиминациите, и излезе са някакви хора, нали, да пеят на елиминации и ние трябва всички да се съберем и да бъдем невероятно щастливи и да кажем: ние продължаваме в X Factor и всички тогава са много тъжни и много ни е гадно, че някой трябва да се тръгва и винаги сме, нали, ние продължаваме в X Factor. Каква музика обичаш да слушаш? Спокойна музика, в интерес на истината. Слушах като тинейджър много рок и метал и така нататък, но в последствие се поуспокоих, почвам да слушам доста поп музика, да знам все пак как вървят нещата. Много хип-хоп слушам, в интерес на истината, което е нещо, което хората не очакват от мен, че бих слушал такава музика, но много харесвам и български хип-хоп и Любимо животно имаш ли? Домашен любимец? Ами, като малък имахме зайчета вкъщи от тези декоративните, които са. Така се случи, че взехме две зайчета, които трябваше и двете да са женски уж. Бяха в една клетка. Една сутрин се събудих и имахме малки зайчета. Беше много яко и така дълго време продължаваха да се размножават вкъщи. Имахме 7-8 заека. Аз ги подарях, продавах и така нататък, но беше много сложно. В смисъл, буквално се беше развъдник вкъщи. Имаш ли любим спорт? Много съм играл на времето баскетбол, волейбол, футбол. Предпочитам да играя спорта, отколкото да наблюдавам в интерес на истината. Много ми е трудно да седна и да гледам някакъв футболен мач, но ако някой ми се обади и каже: айде да ходим да ритаме някъде, супер. Добре, благодаря ти, пожелавам ти много успех и да вземеш всичко първо в X Factor. Да, благодаря. Аз мечтая да бъда скория, но неща ме хапва всеки. Аз това, дай да едем сега. Дай да едем сега.
много се радвам, че хванах по-скоро акустичната гитара и някакси, според мен поне, позволяваме повече неща да правя и много повече ми харесва да свиря на акустична гитара, отколкото на електрическа, но да, някой ден може пак да хвана електрическа. Тока ли спря? Но абсолютно всеки от вас би могъл да научи който инструмент си пожелая. Ако някой инструмент ви харесва, просто проверете в интернет, има наистина, живеем в такава епоха, че всичко е възможно да се научи вече.